Ли бяха краката ми, че са те следвали навсякъде, а пък душите ни разплетени. И ти дадох всичко, което съм имал. Ако го нямах от някъде, съм го взял, за да ти го дам. Има смисъл, но значи не го намирам, що в сърцето ми за тебе бие. Значи ли, че не е храм? Нещо догаря и знам, че не е жара. Дали изгаря 21-я ми грам? Някой е виновен и знам, че не е държава. Щом сред толкова много хора, проблем бето, аз пак съм сам. Душата ми вече е на парчета. Някой казва, това ти е късмета. Любовта за теб не е заета. Любовта за теб не е проклета. Любовта за теб.